Здравейте, дами и господа! Това е Национална телевизия България 24, а вие гледате политическото предаване "Точка на кипене". Аз съм Илия Петров. Спазвайки традицията, а ние обичаме да спазваме традициите, 5 минути на водещия ще бъдат съпроводени от джаз пиесата на композиторът Константин Манолов "Кой отвори вратите на рая". Тази мелодия, подарена ни от автора, вече е част от запазената марка "Точка на кипене". По време на разговора с нашия гост ще видите и подготвения от репортерите на Национална телевизия България 24 видеоматериал, а в края на предаването, ако имаме, разбира се, време, предстоят двете рубрики "Гаф на седмицата" и избрано от мрежата, които представляват ваши новини, анализи, коментари, статии, постове или епиграми, които са обединени с това, че са забавни. Така че вие гледате "Точка на кипене". Това е точката, в която късате лъжетата и ставате свободни. Изберете свободата си, изберете себе си. Вашите въпроси, мнения и позиции може да изразите на телефон 02-988-0565 или на страницата на предаването в Фейсбук. А сега водещите новини на Национална телевизия България 24. Европейската комисия ще обсъди отново въпроса с визите за САЩ и Канада за България и Румъния. Европейският парламент подкрепи идеята на новия генерален секретар на ООН да бъде жена от Източна Европа. Росен Плевнелиев ще води българската делегация за срещата на върха на НАТО във Варшава. Патриотичният фронт внесе законопроект за връщане на задължителната казарма с продължителност от 6 месеца. Сотир Цацаров иска снемането на имунитета на Александър Методиев от ДПС. Това е бат Сали, да не се чудите. Делото за сградата "Убиец" на улица Лабин в София не тръгна. След 10 години, да подчертая. Завършени са 33 км ограда по границата с Турция. Бундестагът прие по-тежки закони срещу сексуалното посегателство. Ново джихадистско направление в Бангладеш. В Република Македония се готви цветна революция, смята говорителката на Руското министерство на външните работи. Турското правителство ограничава достъпа до Фейсбук и Твитър след атентата в Истанбул. Искат съд за Тони Блеер заради британската намеса в Ирак. Франция изпревари Великобритания и вече е 5-та най-голяма икономика в света. Дами и господа, малко извън днешната тема, в 5 минути на водещия искам да ви обърна внимание, че в съвременното общество се появи феномена на дауншифтерите. Дауншифт на английски означава превключване на по-ниска предавка. Това са хора, които след като са постигнали условно някакви успехи в живота си, изведнъж решават да загърбят всичко и да се отдадат на любими занимания и самоусъвършенстване. Преди да станат такива, дауншифтерите също са ходили на работа, носили са строги костюми, занимавали се с бизнес, очаквали са бонуси, повишения, отпуск, но в един момент всичко това губи смисъл за тях. Рано или късно те задават въпросите: защо ми е всичко това? Защо трябва да участвам в този маратон, в който губя нещо по-ценно? Защо ми е кариера, заради която жертвам общуването с семейството си и душевното си равновесие? И защо трябва да се стремя към чужди цели, когато мога да се занимавам с това, което наистина ми е интересно? Дауншифтерът не е задължително олигарх, нито пък човек, който напуска големия град и решава да заживее в дълбоката провинция. Дауншифтинг съвсем не означава да живееш в бедност. Много са тези, които са се отказали от високоплатената си, но неприятна и свързана с стрес работа и са открили начин да припечелят от нещо друго, което им доставя удоволствие. На тези хора им е достатъчно, че живеят на брега на морето и всеки ден изпращат и посрещат слънцето, че общуват с други като тях и имат пари за най-необходимото. Защо се случва всичко това?
Рано или късно човек изпушва. Една от причината за дауншифтинга е банална – умората. В големите градове се работи между 10 и 14 часа, губят още часове за пътуване до офиса и времето не стига за почивка. Да се живее в такъв лудешки ритъм е невъзможно. Рано или късно идва точката на кипене и никакви пари не могат да заставят човека да мисли позитивно за работата си и колкото и да е обичан. Другата причина е неподходящата професия. Мнозина стават лекари, художници, икономисти, защото така са решили и родителите им, което се превръща в мъчение за тях и дауншифтингът е начин да започне отново и да правят това, което искат. Болест може да преобърне живота ни. Желанието кардинално да промениш всичко идва след тежко заболяване, когато човек се оказва между живота и смъртта. Тогава осъзнаваш, че животът е един и те си иска да живееш пълноценно, тук и сега. Неизживяната младост също може да тласне към бягство от реалността. Сега повечето младежи завършат висшето си образование и веднага попадат в водовъртежа на всекидневието. След време се усещат, че живота си тече сило и скучно и че дори спомен от него нямат. Не са пътували на автостоп из Европа, не са посрещнали празника July Morning на морето, не са карали мотори с бясна скорост, не са пели в рок група и дауншифтингът е начин да изживеят отново младостта си. Това е, дами и господа, понякога можем да наречем дауншифтинга и нещо като късен пубертет, но това е въпрос на тълкование. Вие гледате Точка на кипене, аз съм Илия Петров. Дами и господа, тази вечер наш гост е професор Искра Баева. Здравейте! Здравейте! Темата е, така както съм я формулирал, Брексит и ожесточаването на русофилско-русофобския конфликт в България. Защо ще направим такава връзка? Първо, защото ми се иска професор Баева да припомни накратко както нейната теза, така и, ако си спомня и тезите на другите участници, в един семинар, който историческия факултет, всъщност вие, организирахте преди месец и половина и който се казваше "Ще се разпадне ли Европа?" Без изобщо някой тогава да знае за Брексит. Така че, след като тръгнем по тази линия, във втората част на предаването вече се върнем как това нещо се отрази в България с оглед на този абсолютно инфантилен русофил-русофобски конфликт, който изморява много хора, губи им времето, а някой като мен определено ги дразни. Така че, нека да започнем от конференцията. Да? Длъжна съм да кажа, че тази конференция беше организирана, разбира се, от моя факултет, но също така от Института за философски изследвания. Той сега се казва друго яче, но това няма значение, от Философския институт най-общо казано. И беше не толкова ще се разпадне ли Европа, ще разпадне ли Европейския съюз. Разликата е значителна между Европа и Европейския съюз, защото все пак Европейския съюз е онази част от Европа, която се е обединила, но да не забравяме, тук трябва да бъде много ясна, че всъщност Европейския континент е значително по-голям, отколкото Европейския съюз. Често го изпускаме това обстоятелство. Цяла източна, същинска източна Европа остава извън Европейския съюз. А да припомня, че там живее много голяма част от хората в Европа, които живеят в Европа. Тази конференция ние организирахме именно имайки предвид и задаващия се референдум за избора, който трябва да направи Великобритания, вътре или вън в Европейския съюз. И конференцията бяхме поканили най-различни представители. По-голямата част от тях бяха еврооптимисти, малка част бяха евроскептици. Пък дори и тези, които бяха евроскептици, смятаха, че най-вероятно Великобритания ще остане, макар и с малък резултат в Европейския съюз. И по-скоро тезата беше какво може да спечели Великобритания от обявения от Дейвид Камерън референдум. И така изглеждаха нещата. Същевременно обаче по-сериозните доклади се опитваха да търсят проблемите, пред които се изправя Европейския съюз днес, и референдума в Англия само една много малка част от тези проблеми, които има Европейския съюз, търсейки механизмите на създаването му, начина по който функционира, в каква посока се е развил. У нас е прекрасна идея. Значи аз трябва да кажа, че идеята на
обединението на Европа след Втората световна война е прекрасна. Тази идея е много, много кратко може да се нарече да няма повече войни в Европа. Да, това е било целта на Робърт Шуман. Да, така да се направят, започват с обединението за въглища и стомана, защото без въглища и стомана войни тогава не могат да се водят. Сега вече могат, но тогава не могат да се водят. И затова контролират, всъщност целта е да се контролира производството на въглища и стомана на двете най-опасни за войната. Не само на Франция, на Германия и на другите, на първата шесторка. Едни страни, които винаги са започвали войните. Значи, тази идея. В какво се превърне Европейския съюз? И там вече бяха сериозните разработки. И моята теза беше специална. Аз гледах на Европейския съюз от гледна точка на петото разширяване, това е източното разширяване, и от начина, по който източна Европа се третира в Европейския съюз. И струваше ми се, нали, такъв беше и мой извод, че ако не се промени нещо в Европейския съюз, и това е това, което сега се говори непрекъснато, че Европейския съюз е една твърде бюрократична структура, която е лишена от истинско политическо съдържание. Там всичко минава през институциите, през правилата и никой на практика не взема истински политически решения. И когато говорим, и това често се говори във връзка с Брекзита, че липсват в Европа такива политици, държавници от рода на Аденауер, на Дегол, на Митеран по-късно, на Жак Ширак, на Вили Брант и така нататък, не бива да забравяме, че в вината, според мен поне, вината не е в сегашните политици в Европа, а в начина, по който се вземат решения. Там политика няма. Всичко е бюрокрация, всичко е администрация, всичко минава през административните решения. Верно е, че в Европейския съюз има една фигура, която е наречена председател на Европейския съвет, един вид президент на Европейския съюз, Доналд Туск, преди това Ромпой. Значи, може да си представите каква ярка фигура, какъв държавник може да бъде един или другия. Значи, възможно ли е тези това? длъжности бяха създадени заради онази реплика на Кисинджер, като искам да говоря с Европа, на който телефона се обадя, обаче... Още по-смешно е, защото той Кисинджер, като човек, който се занимава с външна политика, искаше на външния министър да се обади. И там е още по-смешно, защото Катрин Аштън беше първата, а сега е Могерини. Никой не знае коя е тя и с какво занимава. Първо не знае и второ нищо не зависи. Значи, когато има важно външно-политическо решение, Европейския съюз е в ступор. Ще припомня. 2003 година, когато Съединените щати бяха твърдо решени да започнат война с Ирак и тъй като Съвета за сигурност на ООН отказа да даде такава резолюция, въпреки това много злощастно, той многократно е казвал, че съжалява за това, на Колин Пауъл, представянето на оръжието за масово унищожение, което има в Ирак, което се оказа после фалшификат. И тогава какво стана с Европейския съюз? Ами нищо. Всяка страна взе по-отделно решение да се включи или да не се включи в така наречената коалиция на желаещите. И сега отново споменавам, не случайно споменавам този факт, защото в момента Тони Блеър е принуден да дава отговор на... Аз вчера го гледах. Беше много тежка история. Да, за съжаление беше. Аз рядко съм го съжалявала, защото той беше един доста самодоволен политик, но вчера беше наистина, изглеждаше жалък. Но все пак да припомня на зрителите, той каза, аз поемам цялата отговорност без извинения и без каквито и да е коментари. И след това е Великобритания. Сега, дори за референдума, когато завърши по този начин и българските политици, граждани започнаха, това те може да не го направят, то не е сигурно, журналистите също, все пак трябва парламента да реши, парламента може. Не може. Това е Англия. Това е все пак родината на демокрацията. Такова нещо не е възможно. Тони Блеър, въпреки всичко, е британски политик, но той, къде е големия проблем на Тони Блеър и въобще на европейските политики, както на отделните държави, така и на целия съюз, те доброволно се поставят в услуга на една голяма, вярно, важна външна сила, но външна сила. Затова той Тони Блеър си спечели названието Пудела на Буш.
Той и вчера, между другото, призна, че и до сега смята, че Америка е най-важният външен съюзник на Британия. Разбира се, няма. Така е, защото Съединените щати е велика сила. Това няма никакво съмнение. Това е една от малкото останали действащи велики сили, но вече не е първа и единствена, както беше след края на Студената война. Тя се превърна в някакъв жандар на демокрацията и малко така, точно така. Любовта към нея, като че ли и доверието започна да изчезва. Тя се превърна се в господар на Европа. Започна да дава нареждания какво. И когато някоя държава не ги спазва, започва да действа срещу нея по различни начини. Появява се Виктория Нюланд и казва едни Виктория глупости. Нюланд или по някакъв друг начин, или се появява Хилари Клинтон в България, например, и казва какви са тия реактори, какви са тия отношения с Русия. Това е другото, което излезе. Значи, ние трябва да сме дълбоко благодарни на такива смели хора, като Джулиан Асанж, като другият... който в Москва, в Русия. Александър Навални? Не, американският анализатор, който... Сноудън. На Сноудън. Защото това са хора смели, които, забележете, те не са предатели. Значи за Асанж той не е американец, така че там няма значение. Може ли, имаме зрител, ако имате нерви да го чуя. Разбира се. Слушаме ви, господин или госпожа. За сега господин. Благодаря. Добре, извиняйте, нямаше как да разбере преди ви чуя гласа. Слушам ви, господин. Благодаря. Госпожата може ли да преведе Брексит, какво значи? Да, излизане на Великобритания от Европейския съюз. Екзит е изход. Бр идва от Британ. Британ екзит. Там да имате в скоба някакъв превод е добре. Ама това, вижте, това е задължение на мене, на моите колеги. Професор Баева е гост. Така че, ако имате някакви забележки, стилистични, етимологични... Не, мисля, че знаете ли, зрителят е прав, но ние тук не го уточнихме, тъй като той така често се използва този термин, че мисля, че вече беше ясно. Идва от Британ, екзит. Значи Британия излиза и както това е нов говор, Джордж Орел получават се нови думи, но винаги има локализация и така нататък. Някакъв конкретен въпрос имате ли? Имам, разбира се, но вие ме прекъсвате и така усложнявате ситуацията. Добре, слушам. Бъдете по-внимателни към вашите слушатели. Добре, господине, слушам ви. Благодаря ви. Слушайте добре. За да се научите, трябва да се научите да слушате. Така съветва ми моя внук. Когато се научиш да слушаш, ще разбереш за какво става дума. И така, въпроса към вашата гостенка, уважавана професорка. Как вижда бъдещето на България след тази поредна национална трета катастрофа, след демографската катастрофа, след унизителното здравеопазване, след никаквата образователна система? Госпожо Радева, понякога си мисля дали не изпитвате неудобство да се явявате на телевизионния екран, вие и вашите колеги, когато ни давате точна диагноза как да се излекува и как да се запази България. България загива, госпожо Радева. Отговорете ми на този въпрос. Как ще спасите лично вие България? Така, господине, първо момент. Да гледате да не ми се карате от екрана, нито на мен, нито на моя гост. Освен това е професор Баева, не Радева. Съветвам ви след малко да сложите слухови апарат и ако обичате да минете в някакъв такъв режим на, как да кажа, малко да си спомните за първите 7 години. Мерси. Все пак аз искам да отговоря на този въпрос. Ние така не щяхме да стигнем до това. Да. Значи има една актриса Искра Радева, но не съм аз съм Искра Баева. Инак се познавам с нея. Мисля, че чудесно. Въпросът, който поставяте, е жизненно важен, разбира се, за България и въобще за бъдещето на нашите деца. Аз, както и повечето от
Аз съм историчка, занимавам се с историята, значи занимавам се с миналото и едва ли мога да дам рецепта, макар че много би ми се искало да можех, за едно щастливо бъдеще излизане на България от всичките тези кризи, които ги очертахте. Те са, вашия образ е верен. Това, което аз мога да направя, е това, което съм направила. Имам 2 сина, 3 внука и защото за мен демографския проблем е най-сериозният. Защото ако има българи, ще има шанс и България да се оправи. Но най-голямата ми тревога е демографската криза, в която сме изпаднали. Тя е допълнително утежнена от излизането на българи в детеродна възраст, да не кажа фертилна, да не кажа, че пак не са известни думите, но излизането на българи, които търсят своето бъдеще в други части на Европа, в други части на света. И това действително поставя България в много тежка ситуация. Защото независимо в какви, ние сме в много тежка криза, съгласна съм с вас. За съжаление, в не по-малка криза и формацията, в която ние членуваме Европейския съюз. Но ако има българи, ако има надежда, ако има оптимизъм в тях, можем да излезем от кризата. Ако няма добра перспектива за нашата държава. Все пак аз, понеже се занимавам с история и то със световна история, трябва да ви кажа, че имало цивилизации, които са се развивали изключително добре, в крайна сметка са залязвали и аз не мога да кажа, че това няма да се случи с европейската цивилизация. Да си минем към нашата тема, така или иначе за отражението в България. Само да приключа за Европейския съюз. Значи, първият проблем е, че Европа се опита по бюрократичен път да се обедини, да се превърне в единна държава, в супердържава, както виждаме реакциите на Брекзита на най-важните държави, Франция и Германия, се превърне в предложение за повече държава, за супердържава. Аз мисля, че това е дълбоко погрешно. Защото за разлика от Съединените щати, не започна да се говори отново за европейски Съединени щати, но за разлика от Съединените щати, които са се обединили в момент, в който са били колонии и са се борили срещу метрополията. Те даже една гражданска война си спретнали до 3 години. По-късно. Да. Точно така. Значи, Съединените щати са колонии, които нямат свое самосъзнание и които заедно се обединяват, за да се преборят с метрополията. Европа е в съвършено различно положение. Европа е континент на стари, големи, някои от тях могъщи държави, които са били владетелки на света. Освен това, в Европа ние имаме национални държави, не колонии, които нямат национално самосъзнание, отделни национални държави. Затова, според мен, Европа може да се запази като единно цяло, ако запази уважението към нациите, към отделните нации, отделните държави, ако си остане все пак Европа, все пак континент на нациите, които са обединени от икономически, от политически, от други органи, но не да се изземват прерогативите на отделната държава. Аз мисля, че и вашите зрители едва ли искат нещо такова за България, тя да се обезличи напълно и да се превърне в провинция на Европейския съюз. Не, но в никакъв случай не биха желали и да напускат Европейския съюз. Малките страни, като нас. Ние може да разсъждаваме но все пак мястото на България в Европейския съюз така добре. Може да се каже, че сме малко на завет. И по икономически, и по политически, и по геополитически причини мястото на България е в Европейския съюз. Сега вие във вашия доклад, който ми изпратихте след това, благодаря ви за което още веднъж, тук има една много интересно сравнение за един парадокс за двама политически лидери как реагираха на миграционната криза. Виктор Орбан и Анджела Меркел, или Ангела Меркел, както е правилното, не знам, може би Ангела. Значи те реагираха противоположно на мигрантската криза, а в същото време вие припомняте, че и двамата са изживели живота си по времето на социализма и имат, така да се каже, един и същи бекграунд. Да, изхождайки от едни и същи предпоставки, те предлагат две съвършено различни решения. Кое е вярното сега? Аз нямам никакво съмнение, че решението, което предложи Виктор Орбан, е вярното решение, макар че трябва да призная, че не съм привърженичка на Виктор Орбан и на тая тенденция, която той представлява в Унгария, защото там има дълбоко погазване на демокрацията, но не мога да не призная на Виктор Орбан някои много верни решения и те са верни рефлекси. Докато Ангела Меркел, може би защото тя е източна германка, която обаче е канцлер на цяла Германия, на Обединена Германия, все пак Западна Германия беше 2 пъти по-голяма от източна, твърде много се опитва
да влезе в европейското пространство, да слуша западноевропейците, а не източни. Като казвам западноевропейци, източноевропейци, имам предвид остатъците от разделението. Защото, да, вярно, минаха 1990 година Германия се обедини и би трябвало това вече да изживяно това разделение, но не е. Те и до днес днешен се делят на весита и осита. Весита са западно и източните са осита. Да, така. Тя твърде много се разтвори в веситата, в Запада и разсъждава по-скоро като западна европейка, където, особено като западно-германка, където национализма е напълно неприемлива дума. Аз съм говорила с много германци, те като чуят за национализм, казват, това е много опасно. Това е превъзпитанието на германците след Втората световна война, които от тях беше изтръгнато всякакво национално чувство. Това, което направи Ангела Меркел, беше самоубийствено. Самоубийствено за Германия, за съжаление, тъй като Германия е най-голяма. Виждате ли нещо? Самоубийствено и за Европа. Нещо като комплекс по отношение на... Определено. Да, може така да се изтълкува. Комплекса на източно германеца пред по-високата западна Германия. И комплекса на самата Германия към нацизма. Точно така, докато Унгария, Виктор Орбан винаги е бил против предишната система, няма никакви комплекси, има си самочувствието на човек, който изразява интересите на една малка, но стара и горда държава, каквато е Унгария. Унгария е много особена държава в Европа. Тя е уникална, тъй като е една много малка езикова група в Европа. Унгарци, финландци, естонци. Огрофинската група. И поради тази причина той действа по-скоро рефлекторно от защита на интересите на унгарската нация и се оказа по-прав, както виждате, почнаха като го следват и други източноевропейци. Имаме зрител. Слушаме ви, господине. Добър вечер. Здравейте. Госпожо професор, искам да изкажа едно мое мнение, което съм убеден, че вие го знаете и вашия водещ. Но все повече хора се страхуват да го кажат в прав текст. Има две фамилии в света, които повече от 200 години са икономически и политически господари на света. България вече е заминала. Когато пада Берлинската стена, има изключени споразумения между великите сили Америка и Русия в порядъка на 5-6 точки, ако не се лъжа. Да не влизам в подробности, да губя времето. Но тази точка, която е по-важна, искане от страна на Русия и бившите източни страни, включително България, да останат под нейно влияние. Затова и всички млади хора са прогонени от България, защото само те могат да се противопоставят. Пенсионерите не могат. Затова с България е свършено. Разпродадено хиляди, десетки хиляди апартаменти и места по Черноморието, по Странджа са продадени от страна на Турция. Може да се каже, че България е разпродадена. Изводи се една... Мога да кажа, че България, светът вече е в Трета световна война отдавна. Но вече не по този начин, който се водиха Първата и Втората световна война, а по съвсем друг начин. Благодаря ви. И аз ви благодаря, че така спокойно, аргументирано и едновременно емоционално говорихте. Сега да кажа, че зрителя съвсем ни насочи към това, което... Да, аз все пак искам да кажа, че с България не е свършено, докато сме живи. Тук трябва да бъдем категорично наясно. Ако ние живеем със съзнанието, че вече всичко е приключило, България е свършила и нищо не зависи от нас, то няма да изпълним не само задачата, с която сме тук на света, но ще обречем и следващите поколения. Вие сте това историк, все още зависи от нас. Какво означава една държава да изчезне? Не, има такива случаи, има различни начини да изчезне. Тя може първо да смени постепенно своето население. Римската империя е изчезнала по този начин и след това да смени своята същност. Може да бъде присъединена към друга държава. Това също сме го имали в България поне 2 пъти за дълги периоди от време е преставала да съществува. И във втория път почти е загубила своето самосъзнание, благодарение на Паисий, който се върна и каза, не, имали сме държава, ние сме различни, имали сме държава и отново целеполага това да се здобием с държава. Но все пак, така че такава перспектива има.
Това, за което говорих, превръщането на Европа в общност, в федерация, също така би обрекло България, тъй като България ще бъде една провинция и то периферна провинция. А периферните провинции, погледнете картата на България и вижте какво става с периферията на България. Всичко постепенно се движи към центъра в София и се обезлюдява и изчезва. Това е времето, начина по който ние съществуваме. Значи, първият ми отговор е, че не можем да се предаваме докато сме живи, преди да сме изпитали всички възможности да спасим себе си, нашите деца и бъдещето на държавата. Второто, говорите, предполагам, за срещата в Малта между Джордж Буш, Горбачов и Джордж Буш, старши. Да. Вече Рейган вече не е до 80. За 89-та година става дума. Джордж Буш старши е тогава. На тази срещата, тъй като там вече има доста и книги, други послания, има. Не става дума за разпределение на Източна Европа на сфери на влияние. Напротив, Горбачов на практика се отказва от Източна Европа. Той се отказва от Източна Европа 2-3 години по-рано, защото с абсолютно погрешната идея, че Източна Европа тежи на Съветския съюз като камък на шията, защото тя само поглъща ресурси, икономически ресурси, и ако се дистанцират от Източна Европа, това ще бъде добре за Съветския съюз. Оказва се точно обратно, оказва се катастрофално. Това, за което преговарят и за което се договарят, е НАТО да не се разширява до там, докъдето е стигнал, да не достига до границите на Съветския съюз. Това, както виждате, това споразумение не е спазано, тъй като Литва, Латвия, Естония, които тогава са в границите на Съветския съюз, вече са членове на НАТО. Да не говорим, че всички източноевропейски държави, почти всички, защото има някои, които са млади държави, още не са членове на НАТО. Така че няма такова споразумение България да остане в съветската сфера на влияние. Дори аз съм чела и архиви, които са и от времето на Елцин и на Горбачов, които доста спокойно приемат това, което става в България след 10 ноември и особено след изборите и по-късно. И особено оценката им за Желю Желев е доста спокойна. Казва, той е антикомунист, но в крайна сметка това е нормалният път за развитие. Няма такъв стремеж да запази България в нашата сфера на влияние. Съвсем друг е въпросът, че след този първи период на отдалечаване на България, категорично емоционално и всякакво друго отдалечаване, всъщност причината да бъдат разпродадени предприятията е друга и тя се казва Вашингтонски консенсус. Това е едно споразумение на основните световни финансови институции, Международния валутен фонд, Световната банка, американските представители, които се събират и решават какво да правят с източноевропейските държави, тъй като на тях им предстои един несрещен преход. Преход от централно планирана икономика в пазарна. Предишният преход е извършен след Втората световна война от пазарна в централно планирана и даже Бжежински дава и този доста картинен пример. Казва, значи от един аквариум може да се направи рибена чорба, ама как да го направим обратно? Чорба не може да направиш аквариум. Как да го направим обратно. И тогава те решават, че начинът това да стане бързо, Полша е първият такъв опит, затова там се ражда термина шокова терапия, е веднага да се разпродаде, веднага да се приватизира 100%. И да бъде 100% държавната собственост, да се превърне в 100% в частна Между другото, вие сама казвате в доклада си, че Полша да е изпадала в криза. Тя всъщност премина... Да, точно така, но говоря за периода след 2008 година. Да, тогава не за 90-те години. Лешек Балцерович. Лешек Балцерович е 90-те години, но Полша и тогава успява, шоковата терапия рязко влошава положението на населението и затова и правителството на Мазовецки веднага губи изборите, защото действително много рязко се влошава, но рязкото влошаване се оказва като че ли веднага се преминава от едното състояние в другото и после се стабилизира. Само, че ние не бихме могли, аз си спомням този спор от началото на 90-те години в България, за шокова терапия или постепенен плавен преход. Аз си го спомням. Така. И победи плавния преход. Да. Той се оказа обаче много по-дълъг и в крайна сметка с много по-голяма стойност за хората, но по-бавно Точно стана. така. Това беше май предразсъдък, че колкото е по-бавен преходът, толкова по-бързо ще свикне, по-безболезнен. Се оказа обратното. Оказа се първо, че обратното, но там е идеята за 100% приватизация на държавната собственост. Само за сравнение искам да кажа, че няма в Европа друга държава, освен източноевропейските бивши социалистически, където да няма държавна собственост. Все пак да не забравяме, че ЧЕЗ, например, с която се сблъскваме всекидневно,
Все пак това е държавна електрическа компания на чешката държава. Ние приватизираме нашите енергоразпределители на държавни компании, което, както виждате, противоречие с този принцип. Това, което искам да кажа, е, че Вашингтонския консенсус е един експеримент с Източна Европа. Какво ще стане, ако всичко е 100% частно? Да. Сега трябва да кажа, че 90-те години това решение е взето в духа на неолиберализма, който тогава навлиза и триумфално шества из Европа. И първо Съединените щати и Великобритания, после тръгва из Европа и сега берем плодовете. Това, което очертахте като трагична картина, деиндустриализация, унищожаване на селското стопанство, това е плотно на това неолиберално решение, което се взема в началото на 90-те години. Спомням си, Милтън Фридман ни даваше съветите: приватизирайте, приватизирайте. След 15 години каза: извинявайте. Да, сбъркахме. Сбърках. Искам да ви кажа законност на въпроса. Какво ни препоръчва? Знаете ли, това не е единствения експеримент. При нас се експериментира и пенсионната система. Ние сме първите, които изпробват тази пенсионна система. Ще отговорите. Дали ще имат тези пенсионни фондове? Малко се отклонява, няма значение. Те след известно време ще трябва да почват да плащат редовно втори пенсии. За сега не виждам такава перспектива, но ще видим. Да, за съжаление, аз почвам да се съмнявам. Сега не правим никакви, само някой да не си помисли, че... Напротив, това беше просто леко отклонение от темата. Тъй като стана дума за това дали някой е подписвал нещо и сме разделени. Не сме. Други въпрос е, това, което виждате сега, че след 90-те години, когато разделянето с Русия беше категорично, руски език изчезна от училищата, от образованието, учебниците се смениха, пренаписаха и така нататък, и започна едно връщане. То, разбира се, съвпадна и с консолидацията на самата Русия, която се върна на сцената, и затова това, за което вие казвате, не е останало от споразумението Горбачов-Буш, е ново явление. Този засилен интерес в българското общество, но не е само българското, и в източноевропейското, включително и в такава антируска държава, каквато Унгария, включително и Орбан. Интересът към Русия се засилва, но това не е заради 90-та година, а заради това, което става в момента. Точно с оглед на това, което засегнахте, да преминем към втората част на разговора. Тази инфантилна, бих я нарекал, и не само аз, тя даже е и жалка, а мен напоследък много ме дразни наистина. Това противопоставяне между русофили и русофоби, което даже няма ясна дефиниция какво точно означава, защото никой не може да бъде изцяло русофил или изцяло русофоб, защото значи, че е изцяло тъп. Аз това много често го казвам. Но, така ли нека, вие развихте във Вестник 24 часа една ваша теза, че националният интерес не ни кара да бързаме и да се наредим след най-големите противници на Русия. Сега това е факт, разбира се, защото няма... И виждаме как Бойко Борисов така доста успешно лавира. Все пак, няма как... Това, че Великобритания напусна, още не се знае по какъв начин Европейския съюз. Кризата в самата структура и бюрократщината да не противопостави вътре хората. Но ето сега, например, казват, че русофилите много се радвали, че Великобритания е напуснала. Защото Великобритания, като напуснала, правила Европейския съюз по-слаб, а това дава възможност на Русия да почне да преговаря всяка страна по-отделно. Не, аз не мисля, че... Аз вече отговарях на такъв въпрос и той се задаваше често. Даже имаше някаква такава теза, някой беше развил, че най-много се радвал на Брекзита. Путин, това категорично не е вярно. Категорично не е вярно. Спечелил. То паднаха цените на газта и на петрола. Точно така. Това е европейски проблем и по този начин трябва да се възприема, не като нещо, което Русия е намесена. Но по отношение на русофилство, да, трябва да има русофили, но те трябва да бъдат в Русия. Мястото на русофилите е в Русия, мястото на американофилите в Съединените щати и така нататък. А България трябва да има българофили на първо място. Това ни най-малко не изключва добрите отношения с една или друга държава. Само че добрите отношения с една или друга държава, не искам да кажа, че България трябва да има равно добри отношения с всички държави. Това не е политика. Това е мимикрия, значи опит да не правим политика. Напротив, България трябва да има
ясно изразен интереси, с коя държава трябва да заедно да бъде в отношения, заедно да развиват своите интереси и от коя трябва да се предпазва, от коя държава идват опасностите за България. Така че не е равна отдалеченост, не за това пледирам, а пледирам за разбиране на националния интерес. За целта обаче трябва да имаме национална стратегия. Стратегия за национално развитие, нещо, което категорично ни липсва. И нещо повече, липсва ни национална цел. Ние живеем и имахме една такава цел през 90-те години, началото на новия век, и тя беше да влезем в Европейския съюз. Да. Когато постигнахме тази цел и отведнъж се оказахме без цел и виждате в какво състояние се. Извинявайте, че ви прекъсвам. Явно хората искат да си говорят с нас. Слушаме ви, господине. Добър вечер, казвам се Борислав Дичев. Здравейте, и ако вашата гостенка ме чува, Да, разбира се. ако вашата гостенка ме чува, бих искал много да изразя едно пожелание към хората, които обсъждат темата за българо-руските отношения, за отношенията на балканските държави към Русия. Почти до сега не съм чул при тези апели за добрите отношения с Русия. То важи само, разбира се, не само и по отношение на Русия. Защо не се говори за равноправни отношения? Ние сме заявили много ясно, че отхвърляме всякакъв патернализъм, независимо от къде идва той, от изток или от запад. В тона на добрите ли отношения беше Русия да ни нарича троянски кон на Европа, на Русия в Европа? В тона на добрите отношения ли беше България да бъде обвинявана само заради това, че е направила своя избор? Ще се въздържа да употребя клишето евроатлантически, но все пак ние сме направили нашия цивилизационен избор и затова сме получили от хора, които вземат високи държавни длъжности в Русия, поредната доза, меко казано, оскърбления. Затова аз много бих се радвал, ако гостуващите при вас говорят за равноправни отношения. И ще ви посоча един пример за равноправни отношения между Русия и една друга държава, наша съседна, Сърбия. Сърбия се държи достойно и не позволява подобно отношение. И Русия никога не си го е позволила. Да, ние сме за добри отношения с Русия, но равноправни. Нека не се преминава наистина една граница, която е унижение за държава, която се нарича суверенна. Аз казах още един път. Имаше една прекрасна статия на Робърт Леви преди 2 дена. Той каза: русофил съм аз, путинофили сте вие. Да. Путинофили сте вие. Затова аз бих искал, с което благодаря вече и приключвам, равноправни отношения. Независимо дали е Русия, Съединени щати, Великобритания, Германия. Равноправни бих искал. За мен думата добри е тъждествена на равноправни. Много ви благодаря за вниманието. И аз ви благодаря. Много... Благодаря аз на господин Дичев, но все пак трябва да кажа, че претенцията да има равноправни отношения с страни като Русия, Съединените щати или Турция не е много рационална. Значи ние трябва да имаме отношения, в които да пазим своето достоинство, но не сме равни с тях, за съжаление, нито като територия, нито като население, нито като икономически потенциал. И с това съзнание напълно съм съгласна с духа на изказването, но просто не можем да бъдем равни, защото сме различни, не с различна тежест. Трябва да обаче да водим политика от гледна точка на запазване на собственото си достоинство. Аз така го разбрах, че всъщност ние не бива да се унижаваме. Не бива да се унижаваме нито с... и аз така го разбрах. С прекалено близки, нито за Съединените щати, нито за Турция, нито трябва да изпадаме в това неравноправно положение. Трябва да пазим своето достоинство, но трябва да сме наясни с възможностите си. Ние не можем да заплашваме нито една от тия 3 държави, защото няма по какъв начин. А за да бъдат равни отношенията, трябва да имаме равна възможност и да защитаваме своите позиции. Така че това е позицията ми по този въпрос. Що се отнася до тези изказвания на висши руски чиновници, обаче трябва да кажа, все пак нека да направим разлика. България беше наричана троянски кон на Русия от един, крайна сметка, чиновник в Европейския съюз, представител на Русия. Да. Но от най-висшето държавно ръководство в Русия, винаги, когато стане дума за България, отговорът е: тя е направила своя избор, взела своето решение
и никакви други. Аз го разбирам тяхното огорчение, защото има голяма доза горчевина в тези думи на руски, даже не на руски бюрократи и администратори, на обикновените руснаци, защото България преди 1989 година сама е декларирала, че най-близкият съюзник на Съветския съюз, е декларирала една голяма любов, всичко това и отведнъж този голям поврат, аз мисля, че напълно съм съгласна и с другото, което каза зрителя, че ние сме направили своя избор. За добро, за зло, ние сме член на Европейския съюз, член на Северно-Атлантическия пакт. И това е нашия избор. Това обаче се възприема доста болезнено от съвременна Русия и ние можем да разберем това огорчение. Затова често пъти ни наричат предатели, но това е от едната, понеже сме отишли от едната крайност, другата крайност. Това, което даде примера с Сърбия, бивша Югославия, тя никога не е стигала нито до едната крайност, нито до другата крайност. И на това се дължи всъщност нейната позиция винаги е била да балансира, да не губи достоинството си в отношенията с великите сили, осъзнавайки, че не може да се справи с всички велики сили. Всъщност, крайна сметка, именно неосъзнаването на това доведе до този трагичен завършик на Югославия. Опита да се противопостави на всички завърши трагично. Значи, моята теза е, че ние трябва да се държим с достоинство, да защитаваме своите интереси, но да не си въобразяваме, че от нас зависи прекалено много, защото това граничи с самохвалство и с едни такива позиции, от които България само е страдала в миналото. Сигурността, че ние ще победим всички. Стигали сме до националните катастрофи именно по тази причина. Всички на Балканите, накрая всички са ни поразкъсали. Да. Сега, когато говорим за Русия, аз не мисля, че мога да бъда наречен нито русофил, нито русофоб. Аз обичам Русия, руската литература и така нататък. Въпросът е съвсем разумен. Сега се опитвам да разбера Русия, не дори Путин. Наистина страните около нея са натовски. Сега, преди Москва беше на 3200 км от границата, сега на 300 км от границата. Украйна, ако стане натовска държава, това е едно Варшавския договор го сложи в Мексико. Има някои неща, които... И ето сега се събират след няколко дни във Варшава, не случайно, натовските страни, Варшавския договор 2, за да обяснат как... аз не мисля, че Русия има намерение да тръгва навън. Къде ще тръгне навън, като от всякъде е обградена с натовски бази? Няма как да стане. Имаше един много хубав вид, вика, тая нахална Русия, виж как се разположила държавата около нашите бази, около американски, Защото действително американските бази са разположени около цялата руска територия. Така че, разбира се, това е пропаганда. Пропаганда аз бих я нарекла и как хибридна война, май така и се викаше. Да се обвинява противника в това, което не е, но което от твоята гледна точка е изгодно да бъде, че тя е агресивна държава. Сега по отношение, има и доводи, това, което стана с Крим и... това с Крим е много странно. Значи, Крим се приемаше, че е изконно руска територия, но все пак... От времето на Екатерина II, преди но това все пак то принадлежи на друга държава. Имаше референдум, обаче и в Косово имаше референдум едно време. Не, в Косово нямаше. Косово обяви независимост без референдум. Така ли? Да, абсолютно. Аз съм позабравил. Мисълта ми е, че... Имаше референдум, мога да кажа къде в Словения и в Хърватия имаше референдум, още 90-та година, преди да се отделят. Само, че там се спореше, в Белград казаха, че референдума трябва да бъде за цялата югославска територия. Те казаха не само при нас, защото, нали разбирате, че едно е цяла Югославия да има референдум, да се отделят ли Хърватия и Словения. Или... всички ще останат в Югославия. Те си направиха един референдум, който беше антиконституционен, защото по Конституцията се казва, че трябваше да бъде в цяла страна. Да, се отделиха. Да, разбира се. Това е историческата реалност, тя не се съобразява с правилата често пъти. И това показва двойните стандарти. Значи за Косово може без референдум, защото великите сили са решили така, а за Крим не може, макар и с референдум. Сега длъжна съм да кажа, че референдума в Крим все пак беше от формална гледна точка. Там имаше разположени руски войски, когато беше. Те не се месеха, но все пак имаше. Така че има доводи и тези, които казват. Но резултатът от референдума е безспорен. Значи никой не го е успорил този резултат от референдума в Крим. Че огромното мнозинство, над 80% от населението, гласува да бъде в Руската федерация. Това е политиката. Политиката борави с двойни стандарти и пропагандата обслужва точно тази политика.
Значи, как се казваше на времето, нашия разузнавач е разузнавач, пък чуждия е шпион. Нали? По същия начин наричат се едно и също нещо с различни имена от гледна точка на нашия интерес. Така че Русия трудно може да се възприеме като агресивна държава, най-вече защото начело на Русия стоят все пак прагматици. Това не е, както по времето на Съветския съюз, идеята за световна пролетарска революция и целият свят ще стане съветски, а не руския, съветски. Сега това са прагматици, които гледат руската територия. Тя е напълно достатъчно. Както знаете, това е най-голямата държава в света. И това, което искат да направят, е да постигнат контрол върху Русия и тези части, от които са били руски или които са с преобладаващо руско население. Аз лично мисля, че това, което се нарича Нова Русия и там, където продължава да се води гражданска война в източна Украйна, това да е проблем за Русия. По-скоро е проблем за Русия, за самата Русия. На Русия трябваше Крим, на Путин, айде да кажем, на Путин му трябваше Крим, не му трябва Новорусия. Но това беше, като започна Майдана и тази поредна цветна революция, това бяха последиците. Всъщност там големия проблем е един повторение на опита за успешна оранжева революция се превърна не толкова в фарс, колкото в трагедия за Украйна. Защото това, което става в Украйна от там нататък и в момента, е голяма трагедия за държавата. Украйна нито е демократична държава, нито икономически... Тя може ли да изчезне? Не да изчезне, не може. Може да се раздели на две. Тя вече се разделила. Да. Инак да изчезне, тя е много голяма. Това е все пак втората по големина славянска държава. Повече от Полша е по-голяма. Днес прочетох, не знам дали е вярно, но сигурно е вярно, както се казва, източника ми е надежден, че вече в Киев има булевард, наречен Степан Бандера. Степан Бандера е официално признат за нацистски, как се казва, колаборационист. Аз много се очудвам как биха реагирали с Европейския съюз. Сега, кръщането на един булевард нищо не означава, но все пак... Вижте, същите бяха процесите в Прибалтика и както виждате, прибалтийските нацисти бяха прияти в крайна сметка от Европейския съюз и това не им правеше впечатление. Това са двойните стандарти. След като Украйна е на наша страна, тя е демократична. Нищо демократично няма в Украйна. Спомняте си, те дори взеха като губернатор на една голяма област Саакашвили, който беше търсен по същото това време от Грузия, която също е антируска, която също е член за НАТО. Беше търсен, да го осъдят. Така че това Украйна е много странна държава. Тя се крепи главно приемането и към... асоциирането към Европейския съюз. Те не могат да се асоциират икономически. Това не е възможно. Никаква перспектива няма Украйна да стане част от Европейския съюз. И Европейския съюз в момента не може да си позволи да се разширява. Украйна по никакъв начин. Той е като проблема с Турция. Турция не може да отговори на изискванията на Европейския съюз. Как беше казал един от британските политици, 3000-та година тогава някъде. Мисля, че с Украйна е нещо подобно. Но тези двойни стандарти, понеже Украйна е против Русия, пък Русия сега е определена за основния противник на НАТО, всъщност на Съединените щати, но забележете, както има една силна антируска риторика, в Съединените щати, така те чудесно си сътрудничат в областта на космическите изследвания. В крайна сметка си сътрудничат и в сирийската война, защото се видя, че без Русия не може да се реши този конфликт. И те много, много странна е тази политика, която, за съжаление, да се върнем отново на първоначалната тема, сметката ще плати Европа. Съединените щати и Русия ще се разберат, а сметката за този конфликт ще плати Европа. Хитро. В крайна сметка ми се струва, че така натам вървят нещата. След този хаос, който настъпи след британски избор, нищо чудно Европа накрая да се обърка тотално, защото вариантът за свръхдържава не е добър. От друга страна... Не е възможен. Всичко не е възможен. Това са национални държави. Германия може и да се съгласи поради... Тя Германия е инициатор. Но какво Франция ще се откаже да има самостоятелност при взимането на решения и тези решения ще се вземат някъде другаде, в Брюксел, например. Вчера гледах дъщерята на Люпен, която се обърна към френския президент Оланд, го нарече вице-канцлер на Германия. Това няма като как двамата, да стане. Оланд и Меркел седяха като вкаменени, все едно, че никой не говореше. Не е възможно. И населението на тези... И друго, Европейски съюз
Съединени щати, това не е американските щати, където все пак английски език е основен. Сега, той е любопитен въпрос. Аз лично мисля, че английски език ще остане като основния език в Европейския съюз, въпреки излизането на Великобритания. Ще остане естествено. Освен ако Великобритания не въведе вето върху езика си. То по същия начин Гърция, понеже изобретила демокрацията, може да каже, поне ние сме изобретили демокрацията, и аз сега тук да си я приберем, вие за вето. Понеже отиваме към края, да се опитаме този конфликт между русофили и русофоби, ставащото в Европейския съюз, президентските избори в България, които между другото ще съвпаднат май с президентските избори в Щатите, където също е много интересно. Днес шефът на ФБР беше разпитван, сега го гледах на живо отново за историята с Клинтън. Там нещата изобщо не са ясни, но да си гледаме нашите увни. По какъв начин излизането на Британия, нищо, че е толкова далече от нас, и това русофилство и русофобство ще се отрази според вас на президентските избори? Ние говорихме преди да влезем в студиото, за мераците на някои да се кандидатира, знаеки, че няма да спечелят. В същото време основните играчи се крият кандидати. Сега, аз първо трябва да кажа, че от тези президентски избори в България чакам само едно хубаво нещо, или поне само едно хубаво нещо. Това е, че президента Плевнелиев няма да се кандидатира повторно. Аз съм сигурен, че няма да се кандидатира. Може да каже, ме избраха. Се надявам да не се кандидатира, защото той точно внесе това голямо разделение с непремерените си. Значи, това е човек, той е ярко доказателство за това, колко е опасно да се слагат случайни хора на важни постове в държавата. Спомняте си, той случайно беше номиниран от Бойко Борисов. Един човек, който никога не се е занимавал с политика. И виждате какво става. Значи, той стана говорител, мъничко говорителче на великата сила, на великата западна сила и внесе такова разделение вътре в българското общество по въпроса за Русия. Никой не е поставил пред България въпроса с Русия или против Русия. Той го постави, той го направи. И всъщност той е причината за това изостряне на страстите. С неговите абсолютно непремерени изказвания. Нито са подкрепени от министър-председателя, нито от парламента. Това са си негова самоинициатива. Нещо повече, те са толкова еднообразни и натрапчиви, поне да сменяш аргументите от време на време. Така че той повтаря като това е най-доброто. Надявам се, че който и да бъде президент, няма да бъде такъв. Това ми е надеждата. За съжаление, даже комично ми прозвуча това оплакване на Бойко Борисов вчера ли беше, когато се оплака, че те защо не си дават кандидатите другите партии? ГЕРБ нима е издигнал кандидат. Вчера Борисов беше в добро настроение и се шегуваше с всички. Да. Така че трябва все пак политическите партии да... Значи ние знаем, че Жорж Ган ще се кандидатира, но мисля, че това не е достатъчно. Политическите партии трябва да изведат кандидати и най-вече в малкото останало време все пак да очертаят позицията. Аз мисля, че това, което е най-важната задача за България, България има нужда от държавен глава. Това е основният лозунг. Има нужда, защото за сега ние нямаме такъв. И мисля, че най-после трябва да има един такъв човек, който да изразява държавните интереси, а не само да обслужва едни или други интереси. Независимо дали са русофилски или русофобски, да се върнем на тази теза, да говорите срещу Русия в една държава, която си спомня, вече започна да си спомня с добро времето, когато Съветския съюз беше, ние бяхме в съветската сфера на влияние, е просто недоразумение. Напротив, има засилен интерес към руската култура, към руската литература. Няма как България да се превърне в, както каза един от вашите колеги, да бъдем в руската сфера на влияние. Ние сме част от Европейския съюз и от Северноатлантическия пакт. Можем да бъдем спокойни. Това не значи, че не трябва да се отнасяме добре към тази велика сила. В крайна сметка тя се върна в числото на великите сили. Не беше по едно време, но сега се върна. В нашия регион няма нужда да се превръщаме в фронтова държава, каквато се опитаха да ни направят. Все пак да ви припомня, нас ни определиха отвън, че сме фронтова държава. Защо трябва да бъдем фронтова държава, като трябва да има, и то беше определено, че заплахата идва от изток, от север по-скоро. А какво идва от изток?
Значи ние ще се занимаваме с Русия, а няма да видим голямата опасност, която да идва от друга страна. Сега извиняйте, това действително президента трябва да бъде държавен глава на Република България, да защитава българските национални интереси. Те не съвпадат 100% нито с тези на Европейския съюз, нито с тези на Северноатлантическия пакт, както на времето не съвпадаха напълно с Съветския съюз. Ние сме държава, национална държава, имаме свои интереси и държавният глава трябва да изразява тези интереси. Да, на мен ми струва, между другото, че някой има страстната необходимост да си създаде враг. Защото без враг не може да за мен е даже да обслужа по-скоро чужди интереси, да се може хареса и така, на чужда сила. Някакси, и с това завършваме, дами и господа, да спреме, това мисля призив съвсем нормален, да влизаме в такива конфликти, които са абсолютно безмислени. Това, което казва професор Баева, нека да го повторя аз още веднъж, на България е нужен държавен глава. Глава, човек, който има глава и мисли с главата си. И когато говори, да говори отговорно, а не да се живя като в предишния си живот, като ирландска пастирка. Извинете, това не съм си го измислил аз. Впрочем, забравих да ви питам нещо, да завършим в малко шега. Вие дойдохте в предаването след като бяхте в аржентинското посолство. Прием на Аржентина. 200 години от Декларацията на независимостта на Аржентина. От вас научих, аз съм го пропуснала този факт, че според премиера Бойко Борисов, Аржентина била член Преди 2 години той каза, ето вижте, Аржентина голяма страна, натовска страна и за една нощ фалира. Да питам Аржентина да не стана вече член на НАТО. Все пак, другото име на НАТО е Северноатлантическия пакт. Аржентина не е в Северния Атлантик. Това трябва да знаем. Не е станала. Географията също е важно нещо. Да. Географията е много важно нещо. Както каза Тодор Страшимиров, България през цялото време живее под бутуша на географията. Благодаря ви за това участие. Надявам се следващата учебна година, университетът кога започва? От 1 октомври. Защото утре ще бъде последното предаване на Точка на кипене. Ние влизаме в летен режим. На 1 септември продължаваме. Така че тогава много неща могат да се слушат. Се надявам отново да се видим. Разговорите за вас винаги са интересни. Както виждате, не само на нас двамата е интересно да си говорим, а и на тези, които ни гледат. Дами и господа, с това Точка на кипене за тази вечер приключва. Утре ни очаквайте заедно с Мартин Христов. С него ще се опитаме да направим не само петъчния обзор, както обикновено го правим, този път е обзор на цялата година, защото, както ви казах, утре ще е последното издание на Точка на кипене за тази година. На 1 септември продължаваме. Така че утре предаването ще бъде час и половина. Очаквайте ни отново по същото време и на същото място, в формата 2 водещи, 2 гости. А сега останете с програмата на телевизия България 24, а от мен лека вечер!